Ето как са назад отгоре на сеното. Представяш ли? Ако фати да се изврати, да видиш ти какъв страшен звук ще да има. Гарече страшен звук. Да ви разправям, надали ще има някой, да е чувал по-страшен звук от мене. Стига, бе. Една година, среди зима, да ви разправям, съм отишло на Рим, отгоре на Сарана. Езероно лед цялом. Чува, как си фатал риба? Слушайте, я отидах в средона, да стори една дупка и пуснах въдицана. И тамам пуснах въдицана и нищечлено лед, ага да се пука, да видиш ти страшен звук. Мая не страшен звук. Да никак да да ти кажа страшен звук. Каква страшен звук? Айнаков, не ли работих миньор? И бях куминджия, и правихме кумини. И ги укрепвахме с дървета. И по едно време, едно дорво ага подаде, ага се струши, ага зафатиха да се търкалят едни каменища надолу. Да видиш ти страшен звук, да видиш. Я да ви разправям страшен звук. Какво съм чувал? Кажи да чуде. Ага, бях войник и ме пуснаха в отпуск. И отидах при една семейна. Невеста ли, бре? И таман са бяхме съблекли голи. Ама чинчиплак. Чинчиплак, бе. Щехме да се оправяме. Аз ли, бре? И фатита дойде мажонхи. И тогава чисто губ през прозореца и таман да рипна и он не ма фачи отдолу за топките. Да, ма къде е тука страшният звук тогава? Това няма страшен звук. Страшният звук беше след това. Ага, бъркна в джобана и извади едно джобно ножче и газе да се опитва да го отваря сой се забеде. Елна беше страшен звук.